Здравейте! Днешното видео е отново за въпроси и отговори. Направих едно такова преди, може би, мисля, че около март месец, може би, направих такъв клип. И ето, че отново дойде време за него. Само, че няма да имам възможност да отговоря на всички въпроси. Ще отговоря на по-първите. И останалите ще ги оставя за друг клип по-нататък, защото иначе стане твърде дълго видео. Надявам се, че не ми се сърдите. И отново въпроси, които са горе-долу еднакви. Ще ги коментирам в един отговор, за да спестим време, иначе ще стане твърде дълъг клип, който ще се качи ще качва много дълго време и на вашия вид да го гледате и да, направо започваме с самите въпроси. Първи въпрос гласи: кой момент от живота ти те е направил и все още те прави най-щастливата? Ами като цяло има много неща в живота ми, които ме карат да бъда благодарна и ме карат да бъда щастлива. Ако трябва да се обръщам към някакъв конкретен момент, който да ме радва и така нататък. Имам страшно много моменти с Иван, с семейство и с приятелите ми, така че ми е трудно да посоча точно един. Но да, като цяло съм човек, който е много позитивен и е много благодарен, поне в по-голямата част от времето, за това, което ми се случва, така че да, доста съм. Какво мислиш да работиш и защо? Честно казано, аз не веднъж съм казвала, че ми е трудно да кажа точно какво искам да работя. Като цяло имам някаква идея с какво искам да е свързано. Искам да е свързано с пътуване, искам да е свързано с, как да кажа, работа, която да не е само в офис, да е работа по-скоро по проекти, да е работа с хора, не да е просто нещо статично и нещо, което всеки ден е еднакво. Сигурно си искам нещо динамично, нещо с много предизвикателства и нещо много разнообразно. От колко време сте заедно с Иван и кой е най-романтичният ви спомен? С Иван сме заедно от 1 година и 2 месеца. И най-романтичният ни спомен, т.е. момент, най-романтичният момент. Може би деня, в който събрахме, беше много романтичен. В смисъл, не е толкова като нещо конкретно, което хората смятат за романтично, което е станало, по-скоро като мое вътрешно чувство, тъй като ние имаме някакво такова. Как да кажа, романтиката при нас е просто някакси много лична, не е типа, нали, свещи, вечери, рози и така нататък. Въпреки че те неща присъстват, но не са конкретните елементи на романтиката според нас. Но ще кажа деня, в който се събрахме, 17 април. Какво правиш през свободното си време и ако не беше влогър, какво щеше да правиш? В момента през лято имам доста свободно време и като цяло гледам да се виждам с приятели. Радвам се на времето навън, освен ако не е твърде горещо, тогава пак съм навън и не му се радвам. Гледам да прекарам много време с семейството си също. И като цяло, да. Пък ако не бях влогър, какво щях да правя през това време, което делям на клипове и на обработване? Честно казвам, щях да го пилея най-вероятно за нещо супер безсмислено. В такива дни, като лятото, когато определено нямам нищо смислено за правене. Кои са твоите любими влогъри и коя е най-голямата ти мечта? Любими влогъри имам доста. Всъщност хората, чието канали гледам най-много напоследък, ги споменах и в клипа с The Common White Girl Tag. Там имаше такъв въпрос. И те са всъщност Рия Естел, Мачо Санторо, Роб Дайк и още всъщност други, доста. Но да речем, че тези най-много следя напоследък. И най-голямата ми мечта, може би била да съхраня възможно най-голяма част от себе си за напред, така че да продължавам да бъда себе си, да намирам сили въпреки препятствията и предизвикателствата, да съхранявам себе си, да не се променям. Ще правиш ли видеа за лятото DIY и такива? Защо говориш толкова бързо във видеята си? На колко години си? В кое училище учиш? Каква искаш да станеш? Това са доста въпроси. Така, ще правя ли видеа DIY? Може би да, всъщност имам някакви идеи. Аз си правя тук-там разни работи, така че може би ще имам какво да ви покажа. Защо говоря толкова бързо във видеята ми? Говоря много бързо по принцип, не само в клиповете. Даже в клиповете е по-бавно, отколкото е по принцип. И да, просто не мога да го променя. Всеки път си мисля, че трябва да спра да говоря толкова бързо и просто не мога, защото така си ми идва. Преди, че получавам ужасно много хейт за това, но какво да спре. На колко съм? На 18 съм. В кое училище учиш? Завърших едно училище, испанска гимназия в София. И какво искам да стана? Искам да стана голяма и щастлива майка и много добра дъщеря и прекрасна внучка и да, такива неща. Мислиш ли да правиш видеа с предизвикателства? Да, всъщност, между другото, може да направим някакви видеа с предизвикателства. Ако имаш предвид такива, които вие оставяте предизвикателства на мен и някой друг или само на мен, да. Звучи ми забавно, така че ако искате нещо такова, ми пишете в коментарите и ще го реализирам скоро.
Обмисляш ли скоро да спреш с видеята? Послепис, уникално си, благодаря ти. Не обмислям да спирам с видеята. Знам, че в Англия ще бъде малко по-трудно да снимам от гледна точка на това как ще си подреждам времето и така нататък. И всъщност, нали, за много неща, тъй като ще трябва да се снимам сама. Ще ми бъде малко по-трудно, но определено не мисля да спирам с клиповете. Може би с времето малко ще си сменя тематиката, може би като замина няма да бъдат всеки четвъртък, ами примерно ще бъдат в случайен ден. Не съм сигурна как ще се получи там, но не мисля да спирам в никакъв случай. Защо реши да продължиш образованието си в чужбина? Реших да продължа образованието си в чужбина, защото смятам, че ми предоставя повече възможности от гледна точка не само на образование, ами на странични неща, с които да се занимавам извън самия университет, които не съм могла да срещна в България. Като цяло начинът на преподаване повече ми допада, което са си, нали, лично мои така аргументи. И самата възможност да видя какъв е света извън България, за да си направя някаква сметка всъщност какво не ми харесва тук и какво ми харесва навън и какво не ми харесва навън. Какво ми харесва тук. И да. Защото, честно да ви кажа, не смятам, че някой може да направи адекватно сравнение на България спрямо чужбина, нещо, което чуваме непрекъснато, без да е прекарал наистина дълго време в някоя друга държава, да живее там и да се сблъска с ежедневните предизвикателства там, преди да кажа, че България положението е лошо и така нататък. Така че ми се иска да видя свят. На колко беше, когато... Ще снимаш ли видеа с някой друг известен влогър? Да, между другото бих снимала, така че ако някой иска да снима видео с мен, да ми каже долу в коментарите. Да, бих се кефа да снимам с когото иде български влогър, наистина. Така че казвайте, давайте предложения, отворена съм към тях, така че да, бих снимала. Ако имаше възможност да промениш 3 неща в себе си, кои щяха да са те? Може би на първо място бих променила това, че някой път, как да кажа, приемам нещата малко детински, не съм съвсем твърда и не съм... не реагирам съвсем като възрастен човек, може би защото съм твърде чувствителна като цяло. Така че може би ако нещо можех да променя, ще да бъда по-здрава в това отношение. Второ нещо, което бих променила... Знам ли? Може би да не съм чак толкова педантична, защото когато нещата не са изрядни и не са перфектни по начина, по който аз разбирам нещо да е перфектно, започвам много да се дразня, много да се ядосам, много да се натоварвам. Като цяло, окей, до някаква степен да си перфекционист, но когато започнеш да ставаш много педантичен, хич не е хубаво, така че определено това е нещо, което бих променила в себе си, ако може, да не съм чак толкова педантична. И трето нещо би било да... Може би да си пестя нервите. Защото аз не съм човек, който много се ядосва, но когато се ядосвам, изпадам в някакво състояние, в което няколко часа буквално съм в ужасно настроение, дори да е за някаква пълна глупост. Сипвам непрекъснато настроението на околните около мен, което не е готино. Така че ако можех да променя трето нещо, ще да бъде да не се ядосам чак толкова много за глупости. Така. Какви видеа мислиш да правиш за напред? Коя е любимата ти песен? Можеш да пееш? Откъде си? И мислиш да правиш фен среща? Ще правиш ли видеа с предизвикателства? На които отговорих вече. Видеата, които мисля да правя за напред, всъщност ще бъдат такива, които са и в момента. Може би, когато се премести в Англия, ще бъдат по-фокусирани върху образованието. Не така си мисля, защото може би ще имам повече неща, които да споделя, когато виждам и много различна гледна точка към ученето. Така че, да, абсолютно е възможно малко повече клипове да има на тази тема, което се надявам да ви хареса. Иначе любимата ми песен... нямам наистина любима песен. Но да речем, че песента, която слушам най-много в момента, наистина най-много в момента, е на Panic at the Disco, Мис Джаксън. Обсебна съм от тази песен, последните няколко дни непрекъснато да я слушам. И да, и побърках майка ми, защото тя е привърна да я слуша, разбира се. Така че да, ако не сте я чували, може да я чувате, ще има линк и към нея отдолу. От София съм и бих направила фен среща, въпреки че се чувствам много неловко да се обръщам към хората, които гледат клиповете ми към фенове. Звучи някакво ужасно, в смисъл. Не се възприемам като някаква личност, която трябва да има фенове. Приемам като мои приятели, приемам ви като някакви такива сводери, които просто ви харесват това, което правя, не като фенове. Но да, бих направила фен среща, но просто няма да се казва фен среща, ще бъде нещо като приятелска среща, примерно. Не фен. И да, за предизвикателството вече казах. Ще правиш ли дейли влогове?
това е една болна тема за мен, защото всъщност много искам да правя дейли влогове, наистина много искам да правя дейли влогове. Мисля, че може да се получи забавно, може да се получи готино. Дори съм си мислила да имам втори канал, който да е само за това, тъй като знам, че една част от вас може да ви е интересно да виждате какво правя през деня. Обаче, проблемът е, че просто стават с отвратително качество винаги, тъй като фотоапаратът, с който аз снимам, а всъщност фотоапаратът, който снимам в момента, в принцип е Иван, и е много голям и някакси не мога да си върви да го държа към себе си и да говоря, тъй като не е много удобно. Само стават гадно качество, като звуки, като картина. И като цяло си мисля, че стават много скучни, много безинтересни, нещо, което никой не би гледал. И да, и примерно снимам нещо и се отказвам на средата на дни и си казвам, не, това някак да продължи, това е много глупаво. И да, може би не трябва да го правя, защото може да ви харесат, така че да, много искам да правя дейли влогове и кажете ми всъщност вие какво предпочитате. Бихте ли искали да имам нещо от втори канал с по-лични неща? Бихте ли искали тук от време на време да качвам такива влогове? Кажете ми, как ви се струва тази идея? Винаги ли си била толкова подредена? Как си толкова невероятна? Моля да включи въпроса ми. Ето, включвам го. Винаги съм била толкова подредена, да. Освен може би твърде малко, когато всъщност човек няма кой знае какво, как да кажа, себеосъзнаване и осъзнаване за света около него, но откакто се помня, винаги съм била ужасно подредена и много организирана и много методична в всичко, което правя. Иначе как съм толкова невероятна, това е много мило от твоя страна, благодаря ти, но просто гледам да правя това, което на мен ни харесва, да бъда максимално близо до себе си, ако това има някаква логика, не се старая да вървя по някакви определени модели или по някакви стереотипи, така че ако намираш някой човек за уникален или за невероятен, или каквато там хубава наистина дума би употребила за него, е най-вероятно, защото просто е себе си. Какво мислиш да правиш след като завършиш? След като завърша, не съм сигурна, може би ще карам магистратура. Бих карала магистратура всъщност, ако примерно мога да хваня някаква стипендия за нея, или просто имам някакъв друг такъв вариант, който да ми покрие разходите, защото магистратурите, извинявам се, в чужбина са страшно скъпи, така че би го направила или ако спечеля от лотарията, или ако имам стипендия, но по принцип много ми се иска, но иначе ще си работя като цяло, нищо кой знае колко е интересно. Какво те вдъхнови да снимаш клипове? Слепис уникална си, благодаря ти. Какво ме вдъхнови? Мисля, че фактът, че когато започнах да правя клипове, хората, които много ме насърчаваха и много ме ръчкаха, го приеха много добре. Много хора всъщност гледаха клиповете, реагираха готино и им се искаше да гледат повече клипове, отколкото четат постове. В смисъл, да има и от двете в общи линии. Така че това ми се стори като нещо вдъхновяващо. Въпреки че от момента, в който направих първите си 2 клипа, до момента, когато започнах да качвам редовно, бяха минали нещо от сорта на 3, 4, 5 месеца, нещо от този тип. Така че реално може да се каже, че започнах с YouTube около януари или февруари, а не от края на миналото лято. И да, вдъхновявам това, че много от вас ме подкрепиха, искаха да виждат повече клипове, така че да, това винаги също ме мотивира. Иван ще идва ли с теб в чужбина? Не, Иван няма да идва с мен в чужбина, както може би една част от вас знаят, или по-голямата част от вас вероятно знаят. Той тук си има работа, има си група, има с какво да се занимава. Така че и двамата смятаме, че е много по-добре всеки да се развива в сферата, която той харесва и е намерил за добре, отколкото да се правят някакви компромиси. В смисъл един да прави компромис с мечтите си заради другия, така че сме, как да кажа, много сплотени по този въпрос. И това бяха въпросите, на които отговарям днес. Надявам се, че това клипче ви е харесало, въпреки че стана много дълго. Ако имате желание да виждате клипове с предизвикателства, дейли влогове или каквото и де, напишете ми отдолу как точно ви се струва, че ще изглеждате най-добре, какви предложения имате към мен и ще се радвам да ги прочета и да ги сбъдна в някакъв бъдещ момент. И ще се видим следващия четвъртък с нов клип отново по ваше желание, ако пишете във Facebook или тук или някъде какво точно искате да видите. Чао!